попадам тук на една поредната идиотия, няма да кажа на кое е името. Вчера поснах ето този коментар, найди какво си, титери-митери за Евровизия. Ще дойде в пълна сила България до година, който спечели, привлича евровизите в родината си. Нещата стават съвсем ясни, каза то. Кой написа този текст с скрити послания, ориентирани към Луцифер, на останалите от трите шестици? Кой създаде хореографията, костюмите, с каква цел, защо българската девойка бе избрана да я лансират и с каква цел? Да видим дарчето по-ясно, 100% с акцент. Телец, родена, любов, изкушение, Лилитка. Нова Лилитка, това е демоница. Бах ти тъпанара, нема такъв чукундур. Но на черното бяло няма да казвам. България и българите бяха избрани за разкол от тъмните сили на Дарина и нейната недоносена песен, забелязани от звяра да им бъде невяста. Отворете публикацията на някакъв олигофрен Павел. Няма такова нещо. Това момиче се труди от 10 години, 15 години, 10-15 години труд да прославя България и такива олигофрени с чеп задника, дето им е криво, защото България върви напред и се развиваме и сме си в Европейския съюз. Добро, лошо, няма никакво значение. Какво за дори това и за нас, бе. Бокуци, такива нещастни. Тук не намесвам дори 50-та секта, маймунска секта от зоологическата градина, където и там същите глупости говорят. Но все пак да му намекна на тоя, да му обясна горе за какво става въпрос. Първо, самата песен. Ваете от песента само един фрагмент. Аз съм демон. И се хващате като някакви шарани. Ама там след това пее за светлината и така нататък. Тоест, много добре е илюстрирано и са 53, примерно, където се казва, съм тъмнете светлината, каза Хашем, Баро Хашем, Свети Израилев. Аз съм всичко, бе, лайнари, такива, как да ви обясна, бе? На какъв език да обясна, на кого да го обясна, как да го обясна, колко години тя го обяснявам. Що не си отваряте, си четете Библиите, бе? Путки майни заспали, коровосърдечни такива. Що не си прочетете какво е това Бог? То е всичко. Нема Луцифери, нема сатани, нема нищо. То е всичко. Тъмнината, светлината, войната, мира, доброто и злото. Бах ви путката майна, моли сте толкова прости и загубени, бе, не може да си прочетете една глава, бе. Една глава не може да прочетете и да я разберете, бе. И сега 53, 54, 55, 56. Отворете виж, той каза съм първи и последният. Свети Израилев. Освен мене няма никой друг. Освен мене няма никой друг подобен, дори на мене няма Бог. И освен мене няма друг спасител. Аз съм. И освен мене няма друг. Никой няма, нищо няма, нищо друго. Какви Исусовци, какви антихристи ми бият от главите загубеняци такива. Относно числото 666 и свършвам. Помните емоциите по тия Фейсбук групи, инстаграми, телеграми, мелеграми, не знам още какво ли не. И тук само мога да ви гледам сир на иврите, козел, демон. Относно трите шестици глупако и до всички глупаци, един път най-накрая, един път завинаги трябва да го разберете. Има си го, написано си е, черно на бяло в Танах, в Битие 26 глава 12 стих. Там се казва следното. И Ицхак пося в онази земя и прие онази година стократно. На иврит това означава Мея Шеарим. И така Хашем го благослови. Самото това благослови го стократно Мея Шеарим на иврит, на лашона кодешна, езика на Бога, на сътворението, на светите букви, сили, структури.
Тази думичка Меша Рим има гематрия 666 и това е най-щастливото число, бе! Най-щастливото число, което може да има в въобще всякъде. След това 6. 6 часа сте от сутринта от 6 до 12 будни, от 12 до вечерта 6 сте будни, от 6 вечерта до 12 през нощта сте будни. Тоест, в живот сте 18 часа сте в живот. Хопа, стигнахме до числото 18. А 18 има гематрия кое? Ахава. Ахава, което означава любов. Въобще, а нали Бог е любов? И един. Нали така каза Исус в Марко? Слушай, Израилю, Господ наш Бог, един Бог е. Шма Исраел. Адонай Охейн, Адонай Хат. Зенчо ги е Фенчо, който казва, че аз съм говорил някакви много интересни неща. Така, той подсъзнателно така подсказа, че всъщност аз казвам много интересни неща, но на него не са му изгодни, защото той е много закоравял този. Този в него, той не може да претърпи тази трансформация, която в момента тече. Или ще приемеш глупако, или просто си останеш един гном. Нищо повече от това. Вефтара е хакамоха. Барух Шем Кавот Мохотола Ламвает. Барух Ашем. Малко накриво ме гледахте, но няма значение. За да е по-интересно видеото. Да му се качи. Тия глупаци, първи, другия YouTube, сам си го махнах, защото той се знае и насърчаваше. Моля ви се, ако знаете как, отидете да му докладвате профила на Димитър Димитров. Ако мога го блокирате, изтрите му го. Аз си го изтрих сам. Втори обаче го ударих. Сега ще има трети, ще има четвърти, ще има пети. Разбираш ви, разката фамилията, мамицата ви шеба мръсна гадна, 50-на мръсна гадна секта, още от времето на Венцо Тоневски. И аз обаче не съм като вас помияри. Аз няма да активирам никой никъде да тръгвам да събарям. Представям си, ако вземе случайно, то си пази си Фейсбука, Енчо Гифенчев, повече от зеницата на окото си и повече отколкото вервал и Исус. Ако случайно му докладат и му съборите неговия Фейсбук, аз ви кам, то в момента, в който види, че Фейсбук му е съборен и унищожен, казвам, ако не знам, не кандидатствам никой, казвам само, ако, както каза Павел, може да говоря на всички хора и на ангелите, ама не мога. Ако казвам хипотетично, Фейсбука на Енчо Гифенчев бъде съборен, бъде изтрит, смете, че то сте го погребали. Направо то си замина под земята, бързо, скоро, постижно. Барух Ашем, амен. Така че не вервайте на всеко нещо. Проверяйте всичко, проверяйте, пичове, проверяйте всичко, бе. От 3 места, от 4, от 24 места. А още повече най-добре порадите директно през евреите. Исус ви каза, на седалището на Моисей бяха фарисеите и книжниците, когато седаваше Тората под Синай. И каквото ви кажат и каквото ви учат, слушайте ги и тях. Не никакви умрели пастори като Татеос. Татеос, Матеос, загубеняк, такъв арменс, такъв е то, не знам. Абсолютен загубеняк, 100% идиот. Това ще завърши с идиот. Гледайте,